Русенец потроши кола с брат в квартал Дружба 1. Автомобилът е бил паркиран до блок Ловеч, където живее майката на русенеца с втория си съпруг. Причината за агресията към собственика на колата е лошото отношение към майка му. Според русенеца, чийто прякор е снайпера, мъжът е давал да пие алкохол, а тя била с много заболявания. Той не можел повече да понесе това и решил да му потроши колата. Мъжът чул какво става навън, но не посмял да слезе, тъй като се страхувал за живота си. Горе бяхме с жената, гледахме новините. Чухме, не слязахме долу, защо да слизам? Той до теб, от балкона, слиза и ела си виж колата. Защо? С брадата ми показваш тази кола. Ние не се обадихме, се прибрахме вътре. След случилото се мъжът е под силен стрес, тъй като се страхува това да не се повтори. Притеснявам се, то постоянно се звъни на майка си, идвам, ще ви коля, не знам си какво. Тъй като колата е потрошена напълно, мъжът щял да я даде за вторични суровини. Колата е за брак, за нищо не става. Всичко е скривено, всичко е изпочупено, фарове, огледала, стопове, врати, 9 стъкла, люково стъкло, всичко. От полицията съобщиха, че по случая е започнало бързо производство.